Здравейте, здравейте, добре дошли в днешната лекция за основи по компютърното зрение. Преди да стартираме, ви моля да сканирате QR кода, който е на екрана. Той ще ви доведе до една страница в слайдо, на която може да си задавате вашите въпроси, както по време на самата презентация, така и по време на дискусионната част след нея. Преди да стартираме и с цел да ви дам малко време за да сканирате и да си подготвите слайдо страницата, ще се представя. Казвам се Георги Костадинов и от близо 20 години се занимавам с някакъв вид софтуерно инженерство. В началото по-скоро като хоби, като нали, чисто от любопитство, но в последствие се прерасна в професионално звание. От близо 15 години се занимавам професионално в областта на изкуствения интелект, като съм част от съоснователни екипи от и технически директор на две български компании. Ако предполагам вече сте готови с сканирането на QR кода, на края на презентацията ще го покажа отново, за да може да ви е удобно и да влезете отново на самата страница. Така че продължаваме по презентацията. Както споделих, съм съосновател и технически директор на две български компании. Първата е Imaga Technologies, която стартирахме преди вече близо 15 години. Тя изцяло се занимава в областта на компютърното зрение и анализът на изображения. А, в, Чрез Imaga имахме възможността да работим с много и най-различни големи клиенти по света, сред които Kia, Swisscom, Plex, PlanStab, някои от тях най-вероятно вече сте чували по един или друг начин. Като през годините сме разработвали много най-различни решения в областта на а, а, компютърното зрение. Като стартираме от първата технология, с която стартирахме компанията Image Tagging, а именно автоматичното тагване или предложение на ключови думи, които да опишат една снимка. А, и нали, преминаваме през Color Extraction, което извлича основните цветове от снимката и до ден днешен се прилага изключително много в областта. Кропинг, което автоматично нали, дава възможност за автоматично кропване на снимка, като се анализират съответно структурата на снимката и какви са основните обекти на нея. Категоризация на снимки в рамките на някакъв предефиниран списък от категории, лицево разпознаване и накрая, не на последно място, една от технологиите, които разработваме активно в последните 5 години, това е модерация на съдържание, което може да се споделя онлайн. Като под модерация си има предвид филтриране на некачествено или нали, кофти визуални данни, като например порнография, насилие, оръжие, дезинформация, радикализъм и всякакъв друг тип съдържание, което би навредило на хората онлайн. Преди вече малко над 5 години стартирахме още една компания, където съм също технически директор и съосновател. Това е Kelvin Health. Тя е изцяло в областта на медицината и идеята е да прилага алгоритмите, които са за разпознаване на изображение в компютърното зрение, но с цел анализ и ранна диагностика на най-различни медицински състояния. Ние се фокусираме по едно конкретно медицинско състояние, а именно периферна съдова болест. Това е състояние, което е свързано с запушване на артерии и кръвносни съдове в човешкото тяло, като нашия фокус е предимно на долните крайници на човека. Както виждате на слайда, ние използваме няколко алгоритъма за анализ на термалните снимки. Всъщност, първо да започнем от това, че използваме друг тип камери, не камерите на телефоните, а именно термални камери, които лавят инфрачервеното лъчение, което нашето тяло излъчва. И се представете, че ние сме нещо като разпознаваме, така да се каже, запушванията на артериите и предоставяме на специалистите информация за това къде то конкретно се намира това запушване. Нещо като помощник на водопроводчика на артериите в човешкото тяло, в случая нали, така наричате ангиолози. Така се наричат специалистите, които се занимават с това заболяване и конкретно в тази област. Като имаме няколко алгоритъма, които работят. Първо един, който
определя качеството на снимките, дали добре е заснет пациента. Втори алгоритъм, който сегментира всъщност образа в рамките на няколко артериални зони. И третия алгоритъм, който дава оценка за риска, дали в съответната зона се намира някакъв вид риск от преферно съдово заболяване. И това като сведения го предоставяме на специалистите и дори на неспециалистите с идеята да може те да преценят каква да е най-добрата следваща стъпка за дадения пациент. Сега, нека да преминем към конкретно лекцията за деня. На практика ще ви разкажа основите на технологиите, които ние използваме както в Imaga, така и в Kelvin Health. И като цяло ще ви разкажа за областта компютърното зрение, а именно областта, в която ние се занимаваме вече близо над 15 години професионално. Ще преминем през въведение в компютърното зрение, какво представлява първо, с какви данни се занимава, по какъв начин се събират тези данни, как се обработват, може би. После ще преминем към основите на компютърното зрение, а именно какво са филтри, какво е процесът конволюция, след което ще разгледаме изкуствените невронни мрежи, които последните 10-15 години се въведоха като стандарт в областта на компютърното зрение, като стандартен алгоритъм и статукво, общо взето основният алгоритъм, върху който се базира някакъв вид процеси в компютърното зрение, след което ще разгледаме какви са операциите, които определят една конволюционна невронна мрежа, ще създадем един конволюционен слой, предимствата на конволюционната невронна мрежа спрямо изкуствената невронна мрежа, каква е разликата между двете. Ще разгледаме няколко класически архитектури, конволюционни невронни мрежи, които до ден днешен се прилагат в практиката и новите алгоритми и модели, които излизат и за които чувате и по новините, и по принципи в областта, се базират по един или друг начин на тези класически архитектури. Ще прегледаме накратко и други архитектури, по-модерни такива, мултимодални, както и приложение на конволюционните невронни мрежи и ще завършим с едно кратко, да кажем, резюме и освен това поглед към бъдещето, как ще се развива областта за напред. Така, и след което завършваме и с дискусионна част, в която ще се радвам да отговоря на вашите въпроси. Цялата лекция ще отнема около час и 30 минути и след което ще имаме около 15 на 20 минути за дискусионна част. Така, започваме с компютърно зрение. Това е областта, която се занимава с автоматично извличане, анализ и извличане на информация от визуални данни. Под визуални данни визираме всякакъв вид изображения, видео, рентгенови снимки, термални снимки, спектрални снимки, снимки от дронове, снимки от сателити и така нататък. Всякакъв вид визуална медия. Най-често срещаното приложение на компютърното зрение в днешно време и това приложение, което честно казвам вече почваме да го взимаме като даденост и не осъзнаваме, че го има, е именно автоматичното организиране и подредба на персонални колекции от снимки, което е технология, която е вградена вече в нашите телефони, било то в Apple телефоните чрез Apple Photos или в Google телефоните чрез Google Photos. Тази технология дава възможност да търсите снимки по ключови думи, да търсите снимки по конкретни събития, по конкретни хора, които присъстват на тези снимки. В последните години тези технологии се развиха до степен, в която дава възможност да се търсят снимки от конкретен ден, от конкретен час, с конкретен човек. Например, може да се направи търсене от типа на намери снимки на Иван, който държи котка и седи на дивана в къщи преди 2 години. Или примерно снимки от лятото с децата. И това изцяло е възможно благодарение на тези технологии в компютърното зрение. Компютърното зрение дава възможност да се разбере какво се случва в този хаос, в тази снимка, която на практика демонстрира всъщност сложността на данните, с които се работи в областта. Данните първо, както казахме, са изображения, т.е. те са неструктуриран вид. Те няма някаква структура в тях, по която да се тръгне анализа. За разлика от, примерно, части на речта, където, примерно текст,
човешки текст, където реално има части на речта, които определят структурата. Имаш си сказуемо, подук, допълнение и много ясно и сравнително лесно, още дори с класически алгоритми извън Large Language моделите, може да се разбере всъщност какво е действието, кой го върши действието и за какво става точно дума. При компютърното зрение няма такъв тип структура и структурата трябва да се открие по автоматичен начин, чрез анализ на различни примитиви, геометрични форми, ръбове, контури и така нататък. Това, което виждаме на снимката, е един хаос в Истанбул. Всъщност компютърното зрение позволява не просто да се разбере, че на снимката има автомобили, но да се каже колко на брой са те, да се прочитат самите им номера на автомобилите, да се преброят хората, които са на улицата, пешеходците, които ходят по тротуара, да се разпознаят логата на компаниите, на брандовете, които са на магазините отзад на фон и дори да се направи едно разпознаване за това в кой ден дори локацията на заснемане на тази снимка. И най-основните задачи, нали, току-що ви разказах много и най-различни видове задачи, но най-основните, най-често срещаните задачи, това са да се класифицира едно изображение в някакъв ограничен набор от категории или класове, както се наричат в областта. Например, конкретно тази снимка на слайда може да се класифицира в това да се каже дали е на котка или не е на котка, или да се каже коя порода котка е това. Втория често срещан кейс или пример, задача в компютърното зрение, това е да се разпознават обектите. Тук не става дума само за класифициране на обекти, т.е. на самите категории на обектите, но и да се каже къде на снимката се намират те, т.е. локацията на обекта в рамките на снимката. Има и друга разновидност, сегментация на обектите, т.е. да се каже на пикселно ниво този пиксел дали се отнася за даден обект или за друг обект или за фон и съответно да се направи по-детално разпознаване и сегментиране на обектите от снимката. Основните компоненти на една система в компютърното зрение представляват, нали, някакъв сензор, който прави заснемането на визуалната медия и тъй като до голяма степен е вдъхновена областта от начина, по който човешкият мозък функционира, или по-скоро компонент на човешкия мозък, сензорът при човека това е окото. Нали, той има някакви фоточувствителни клетки, които лавят съответно това, нали, околната среда, светлината от околната среда, след което този сензор предава тази информация на някакъв обработващ компонент, някакъв процесор. В нашия случай това е мозъка, който придава смисъл вече на тази светлина, която е попаднала на фоточувствителните клетки. Т.е. почва да разбира какво всъщност се вижда. Нали, да се визуализира, да се разбере какъв обект е на снимката, нали, къде се намира човека, конкретно ако говорим за човек, и да се даде някакъв смисъл на това, което се вижда. Абсолютно аналогично и с компютърното зрение, т.е. с компютъра. Там вече, нали, съответно компютър прави анализа или алгоритъм, който работи на компютър, прави анализа и може да се върнат различна информация, която да се използва в последствие за взимане на крайни решения. Какво точно вижда компютъра или по-скоро какво точно генерира сензора е друг въпрос. Нали, ако при човека са някакви фоточувствителни клетки, които по един или друг начин придават енергия в рамките на мозъка и обработват сигнала, на ниво сензор при компютъра става дума за генериране на сигнал, т.е. превръщането на сигнал от аналогов към дигитален и в случая конкретно за снимки става дума превръщането на на практика представянето на визуалните данни под формата на матрица с стойности за интензитет на съответен пиксел. Ако говорим за стандартни 8-битови снимки, става дума за стойности между 0 и 255, където 255 като стойност на всяка клетка от матрицата се отнася към пиксел, който е светнал на максимум, т.е. е бял, а пък 0 се отнася към пиксел, който не е светнал, т.е. е изгасен или е 0. Може да си го представите като една матрица с LED, с диоди, които нали, спрямо това колко бяло е светнал, колко силно е светнал дадения пиксел, толкова силно ще бъде светнал съответният диод. Когато говорим за
цветни изображения. Говорим за изображение т.е. за матрица с три канала. Т.е. за все едно за три матрици, всяка една съответстваща към съответния канал за цвят. Red, Green, Blue, червено, зелено, синьо, както ви е познато. Естествено има и друг тип визуални данни с различен вид канали. Примерно термалните данни много често са в 16-битови стойности, в които се включва не просто интензитета, силата на инфрачервеното лъчение, което се излъчва от даден обект на дадената локация, но и температурна информация, която идва, както и от нивото на отразяване, което идва от конкретната локация на обекта. В случая, когато работим с RGB, просто това са, пак казвам, три матрици, т.е. матрица с три канала или триизмерна матрица. Отново всеки пиксел се отнася към съответно ниво на интензитет. И процесите в една система могат да бъдат описани в 6 отделни стъпки. Първата стъпка, както вече отбелязахме, е да се генерира изображението. Как може да се създаде изображението е най-вече чрез различни сензори, пак повтарям, чрез сензори, които са примерно от телефона, така наречените CMOS сензори, инфрачервени сензори, които идват от инфрачервени камери, радарни сензори, които са много въведени в модерните автомобили, сателитни и много други. И тези данни са под различен формат. 8 битови, 16 битови, дори има и 32 битови при многоспектралните изображения. След което данните от сензора много често са придружени с много сензорен шум. Шум от сензора, който идва по време на самото заснемане, при процеса на заснемане, и съответно следващата стъпка е да се нормализират, да се изчистят, да се изчисти шума, ако се работи с изображения, които са изключително големи, с висока резолюция, например такива, които са от сателит, да кажем, трябва естествено да се оразмерят или да се разделят на съответни така наречени пачове, т.е. региони, с които да се работи индивидуално, тъй като все пак сме ограничени до хардвера, до който имаме достъп, и трябва да се съобразим с това какъв размер може да поведем към алгоритъма. След което, след тази обработка и нормализация на изображението, идва стъпката на извличане на различни характеристики от снимките. Под характеристики се имат предвид всякакви примитиви, като контури, ъгли, линии, точки, чиято комбинация може да доведе до анализа и до изграждането на някакви сведения дали има съответен обект на снимката или не. След което е разпознаване и сегментиране, т.е. подбираме вече конкретни точки от тези, които сме извлекли, сегментираме, кластеризираме ги, групираме ги по някакви общи признаци, разделяме фона от предния план, с идеята да правим по-лесен анализ. Нали, всичко е спрямо конкретната задача, в която работим. И петата стъпка на практика вече взимаме всеки един от тези примитиви, комбинацията от тях или групата от тях, почваме да анализираме и да правим сведения. Дали, да кажем, ако имаме комбинация от различни окръжности, това всъщност означава, че е някаква снимка на автомобил или някаква снимка на колело. Ако примерно са две окръжности на снимката, които сме разпознали, най-вероятно е по-вероятно това да бъде колело или мотор. Ако са четири окръжности и са видими или по някакъв начин, най-вероятно това или са две колелета или един автомобил. А, След което на база тези сведения, на база това разпознаване на различни обекти от тези примитиви, вече се стига до етапа взимане на решение. Какво се прави вече след като сме дали информация, че има автомобил на снимката? Например, чете се регистрационния номер, ако се вече се е прочел този регистрационен номер, значи му се отваря вратата, за да може да се даде достъп на този автомобил. А може тази снимка да се изпрати, да кажем, на човек за вторичен преглед, т.е. да се направи потвърждение, че реално това е този автомобил, който може да получи достъп. Например, този тип проверка или преглед от човек е изключително въведен в областта на медицината, тъй като там става дума за човешки живот и не може така да си позволиш един алгоритъм автоматично да разпознае и да даде някакви сведения и диагноза на пациента. Все още диагноза се поставя от човека. Тоест той взима сведения от алгоритъма и на база тези сведения, плюс неговите знания, неговия опит, се прави финалната диагноза, която той поставя. По този начин самия човек, нали, самия специалист носи отговорността накрая, а не алгоритъма. Така, и
един такъв примитив, един такъв базов елемент, който се използва широко в областта на компютърното зрение за по high level анализ, за по-сложен анализ, това са контурите. Контур какво представлява? Това е границата в изображението, при която интензитета рязко се променя от светъл към тъмен или от тъмен към светъл. Като поради факта, че пикселите, нали, са квадратни, като форма, може да разделим контурите на два основни типа – вертикални и хоризонтални. Тоест такива, които са при промяна на интензитета на пиксел от светъл към тъмен, погледнат от ляво към дясно или от дясно към ляво, или такива, които има промяна на интензитета от светъл към тъмен, погледнат отгоре надолу или отдолу нагоре, т.е. хоризонталните, както се показва на снимката. Дори от снимката може да видите, че отдясно всъщност това е снимката на контура, вертикалните и хоризонталните контури на снимката, която е отляво, и може да видите, че снимките на контурите изглеждат все едно имаш някакво фенерче, което при вертикалните контури е светнало отдясно наляво, а при хоризонталните контури е светнало отдолу нагоре. Нали, най-лъжки казвам да го кажем, като пример даден в момента. Как може да се разпознаят тези вертикални контури? Както казахме, изображенията в дигиталната си форма представляват една матрица от стойности или интензитети. Съответно, разпознаването на вертикални контури се случва чрез така наречена операция конволюция, която представлява операция на умножение или по-скоро конволюция на една матрица с друга матрица, която се нарича филтър, и до получаването на финална матрица, която в случая това ще бъде изображението на контурите. Входното изображение е в случая матрица 6 на 6, филтър при нас е 3 на 3 и операцията между тях е конволюция. Как работи операцията конволюция? Този филтър си представете, че се плъзга по входната матрица, като се изчисляват стойности, като се умножават, нали, съответно ред с ред, клетка с клетка от филтъра и от прозореца, който наблюдаваме в момента при входното изображение, като финалният резултат го слагаме в една изходна матрица. Ще покажа малко повече на следващия слайд, но първо искам да забележете, искам да ви направя впечатление всъщност как изглежда конкретно този филтър за разпознаване на вертикални контури. Виждате как първата му колона е с единици положителна стойност, а последната му колона е с минус единици, т.е. с отрицателна стойност на единици, а средната колона е с нули. На практика това, което прави е при плъзгането на прозореца се изчислява разликата между първата и третата колона и в случай, че тя е позитивна, значи имаме контур, който е в случая от ляво към дясно. В случай, че тя е негативна, значи по-скоро имаме контур, който е от дясно наляво, т.е. обратен контур. А в случай, че тя е нула, значи нямаме никакъв контур конкретно на тази стъпка. И ето как се изчислява на практика конволюцията. Само ще си преместя камерата от другата страна, за да се вижда по-добре. Така, имаме нали, в случая филтъра, който, както казахме, е за вертикални контури. Имаме и входното изображение. И почваме да плъзгаме този филтър по входното изображение. Започваме от горния ляв ъгъл. И започваме да умножаваме съответния ред и колона от прозореца, по който плъзгаме, с съответния ред и колона от филтъра. 3 по 1, нали, съответно е 3, 1 по 1 е 1, 2 по 1 е 2, 0 по 0, нали, 0, 5 по 0, съответно 0, 7 по 0, 0 и сега отрицателните стойности. 1 по минус 1, минус 1, 8 по минус 1, минус 8, 2 по минус 1, минус 2. И финално получаваме резултат минус 5. Току-що видяхте първата стъпка на конволюцията. Втората стъпка на практика е с една колона по-напред. И съответно пак се изчислява, няма да ги минаваме едно по едно. Мисля, че ви стана ясно. Получава се финален резултат минус 4, след което следващата стъпка би била, нали, отново една колона по-напред, после пак една колона по-напред. Като стигнем края нали, на колоните на входното изображение, преминаваме на втория ред от нулевата колона отново и така нататък до края на изображението, до получаването на това изходно изображение.
Ето и малко по-ясен и бих казал визуално дори ясен пример за вертикални контури. Имаме едно входно изображение, където лявата му част са позитивни стойности, по-конкретно стойности 10, дясната му част са стойности 0. Това какво показва? Показва, че имаме контур в средата на практика на изображението. Имаме, нали, филтър за вертикални контури, който е тук в центъра, 3 на 3. И изходното изображение след прилагането на филтъра. Така, визуално долу са представени. Ако, нали, тук, ако всички позитивни стойности ги отбележим като бял цвят, всички негативни стойности като черен цвят, а всичките нулеви стойности на матрицата ги отбележим като сив цвят, с един вид неутрален цвят, среден между черно и бяло, на практика какво имаме? Имаме едно бяло-сиво изображение с ясен контур в центъра на това изображение. После имаме филтър, който отляво надясно на практика изчислява контурите. Виждате как първата му колона е бяла, средната му колона е сива, пък най-дясната колона е черна. И изходното изображение на практика е с разпознатия контур, където първата колона ще е сива, т.е. нямаме контур там. Средните две колони на практика ще са в позитивен цвят, с позитивна стойност, което ще обозначава на практика наличие на контур или ако го визуализираме по логиката, която представих по-рано, това ще бъде в бял цвят. И последната четвърта колона отново нямаме контур, съответно е със стойности 0. И виждате как изходното изображение правилно е разпознат контура, който е на лице в входното изображение. Абсолютно аналогично за хоризонтални контури, но в случая матрицата обръщаме. Така че първият ред от матрицата на филтъра е с единици или минус единици, в случая, нали, спрямо това в коя посока искаме да разпознаваме контурите. А последният ред, третия ред от тази филтърна матрица е с отрицателни стойности или позитивни, нали, съответно, пак казвам, спрямо посоката, в която искаме да разпознаем. Така, като конкретно за разпознаване на контури съществуват и други филтри. Това, което току-що ви демонстрирах, беше често срещания и най-базовия, да го кажем така, вертикален и хоризонтален филтър. Има така наречен филтър на Соба, който много нали, има широко приложение в областта. Има филтър на шар, отново. Всеки един от тези филтри си има своите плюсове и минуси и се избира спрямо задачите, които искаме да решим. Но това са филтри, които са правени на ръка и са конкретно за специфични цели. Нали? В случая това става дума за вертикални и хоризонтални контури. Ако искаме да направим филтър за 40 контури, които са под ъгъл 45 градуса, най-вероятно ще трябва да увеличим размера на филтъра, най-вероятно ще трябва да направим няколко експеримента с различни стойности на филтъра и може би ще достигнем до някакъв филтър, който да работи, но това е ръчен труд, ръчна работа. Ако пък искаме да направим за градуси, примерно контури с ъгъл 41,5, вече задачата по-скоро клони към да бъде невъзможна. И тук идва идеята, която нали, са достигнали различни учени, особено в контекст в областта на компютърното зрение, защо просто не създадем алгоритъм, който се обучава и научава конкретните стойности на филтъра спрямо задачата и целите, които имаме. Примерно, ако целта ни е да открием контури, които са 45 градуса или 41 градуса, ми просто ще направим един алгоритъм, който сам ще достигне до правилните стойности на този филтър. Тези стойности от тук насетне ще ги наричаме тегла. И тук идва на помощ изкуствените невронни мрежи. Това е на практика отново алгоритъм, който е силно вдъхновен от биологичния мозък, но по-скоро е само вдъхновен от гледна точка на терминологията, която се използва, особено с последни разработки не разработки, ни последни нали, анализи в областта на конкретно биологичния човешки мозък се установило, че на практика връзките между невроните дори са на някакво по-квантово ниво и не са толкова прости или ясно, така да кажа, опростени като връзки, както са описани примерно при изкуствените невронни мрежи. Всъщност,
Пак казвам, използва се по-скоро терминологията. Имаме неврони, това са съответните възли от невронната мрежа, които виждаме тук на екрана. Връзките между всеки един от невроните в случая е свързан с всеки един друг от следващия слой. Нали, конкретно невронната мрежа е разделена на различни слоеве. Имаме входен слой, където са входните данни на невронната мрежа. Изходен слой, където са очаквани изход т.е. изходните данни на невронната мрежа. Това в случая може да бъде класификация, регресия, нали, спрямо задачата, която искаме да решим. И така наречени скрити слоеве, където се случва кавички магията на изчисляването. И взаимовръзките между всеки един от слоевете е показана на формула. Тук на практика всеки един слой, примерно даден слой K, се изчислява на база изходите от предходния слой, като нали, нали, в случай, че говорим за входния слой, това са стойностите на входа, който ние предоставяме на невронната мрежа. И може да си представим изкуствената невронна мрежа, ако използваме някаква метафора, може да си я представим като фабрика. Входните данни, това са суровините. Примерно някакви метали. Скритите слоеве са различните етапи на обработка на тези суровини, примерно да кажем от разтапянето им до твърдяването, после обработката им под някаква форма, после примерно струговането им, после финализирането с финалните детайли и изходния слой на практика представлява готовия продукт. Например, това може да бъде някакъв нож за готвене. В конкретния случай на компютърното зрение, изходният слой може просто да каже, че това е снимка на кола или това е снимка на котка с определена стойност на вероятност. И всеки слой преобразува входа и така стъпка по стъпка мрежата изгражда все по-високо ниво на разбиране на този вход. Примерно, ако използвам отново метафората за фабриката, започнали сме някакви суровини, в един момент колкото повече напредваме в процеса на обработка на тези суровини, толкова повече достигаме до конкретната идея за продукта. Нали, в случая, който дадох като пример, кухненския нож. И важно е да се разбере, че всяка връзка между невроните не е еднаква. Всяка връзка има съответно тегло, което мрежата на практика учи по време на обучението. Именно това е теглото, което споделих, нали, че защо просто не можем да го обучаваме, нали, защо просто не можем да научим този филтър. Това са точно тези тегла. Това, което представих току-що, на практика са напълно свързаните слоеве или изкуствените невронни мрежи с напълно свързани слоеве, където всеки един неврон е свързан с всеки един, т.е. всеки един неврон от предходния лер, от предходния слой е свързан с всеки един неврон от текущия слой. Така, като нали, конкретно формулата, която показваме в момента на екрана, текущия слой K се определя от предходния слой K, като нали, стойностите на предходния слой се умножат с някаква теглова матрица. Това са тези връзки между невроните. Ето тези линии тук, които са, както са визуализирани. Към тях се прибавя една константа или едно отклонение, по-скоро за контрол на константите в невронната мрежа. На практика тази константа помага за по-гъвкаво изместване на активациите. Ако няма тази константа, на практика тук имаме просто едно линейно уравнение от типа на, нали, ако ОК минус 1 е хикс, то имаме нали, хикс по W, съответно като линейно уравнение, което преминава през, ако си го представим като визуализация през координатната система, ще премине през точката 0,0. С добавянето на една такава константа се дава възможност нали, това уравнение да се измести съответно нагоре или надолу по тази ос, така че да не минава винаги през 0,0. Обаче, това, което показахме и както го разказах, на практика става дума за линейно уравнение и колкото и повече слоеве, дори да добавим стотина хиляди слоеве, винаги изходът при една такава формула, където имаме линейна зависимост, винаги ще бъде линейен модел, т.е. линейно уравнение. А един линейен модел дава възможност на практика да разделим едни данни на две половини, най-просто казано. Тоест ако работим с много сложни данни, нямаме възможност да ги разделим
с крива, така че нали, да вземем предвид всичките сложни характеристики на тези данни. За да може да добавим някакъв вид нелинейност на модела и да стане нелинейен модела, се добавя една допълнителна функция, която се изчислява върху ето тези изходи от, нали, както казах, от линейното умножение, от скаларното произведение между изходите от предния слой и теглата между изходите от предния слой и този слой, плюс нали, съответно от константното отклонение. Има много и най-различни функции за нали, активационни функции. Най-често срещаната, особено в областта на компютърното зрение, това е така наречената рело функция. Тя е изключително прост начин или проста активационна функция, но изключително ефективна. Най-просто казано, работи последния начин. Ако ето тази нали, компонента, именно, т.е. ето това линейно уравнение е с отрицателна стойност след изчисляването, зануляваме стойността. Ако е с позитивна стойност, положителна стойност, оставаме съответно стойността, която сме получили. Това е релофункцията, ето тя е представена ето тук. Нали, ето тук е представена чисто визуално. Има и други функции, като сегмоид, като тангенс и всяка една си има своите плюсови и минуси и се използва за съответни различни приложения. Спрямо това, нали, каква е целта ни накрая. Рело не е нали, как се казва, най-добрата функция, нито пък е приложимата във всички случаи, но тя е най-често срещаната поради тази си простота на изчисляване и поради това, че предотвратява различни проблеми, като примерно изчезването на градиентите при обучение, за което ще разкажем малко по-късно. Така, как се обучава съответно един такъв алгоритъм? Имаме така наречена функция на загубата. Какво представлява? Това най-просто казваме е една мерка, която ни казва колко добре се справя невронната мрежа. Представете се като един компас по време на обучението. Ако загубата е с висока стойност, значи мрежата прави много грешки и трябва да се коригира. Ако е с много ниска стойност или клоняща към 0, то значи, че мрежата се справя доста добре и най-вероятно няма нужда от повече обучение. Как се изчислява тази функция на загубата? Най-просто казвам, сравнява очаквания резултат, който имаме за дадената мрежа, с сгрешеният изход на алгоритъма, на модела, така наречената апроксимация, която идва от мрежата. И колкото по-голяма е тази разлика между реалния и изчисления изход, толкова по-висока е тази загуба. Като има отново много и най-различни функции на загуба и отново с спрямо приложението на алгоритъма, но най-често срещаните, най-често прилаганите, това са средноквадратична, които се прилагат при регресионни задачи. Например, това са задачи от типа на имаме исторически данни за цената на акциите на някаква компания и искаме да изчислим как тази цена ще се променя във времето на база тези исторически данни. В случая използваме някакъв вид регресионен алгоритъм, модел и най-вероятно ще използваме точно средна квадратична грешка за изчисляване на функция на загубата. Кръстосната ентропия пък се използва при класификационни задачи, когато искаме да дадем вероятност за наличие на някакъв обект или категория на съответната снимка. Как работи? Всъщност тя е двукомпонентна. Имаме един компонент, първия компонент, ето този, който превръща изходите на невронната мрежа в вероятностни стойности, т.е. в стойности за вероятност. На практика ни дава информация, нали, каква е вероятността в случая, примерно тази снимка да е на котка или тази снимка да е на кола. И втората част, това е вече конкретното изчисляване на разликата между вероятността, която очакваме за да кажем, че тази снимка е на котка. В общия случай това най-вероятно ще бъде или 1 или 0. Тоест 1 това е снимка на котка, 0 това не е снимка на котка. И вероятността, която е изчислена от алгоритъма. На практика, ако моделът предскаже котка с вероятност 0,1, а пък всъщност на снимката имаме котка с вероятност 1, то тогава загубата ще бъде висока. Ако пък алгоритъмът разпознае, че това е котка с вероятност 0,9, то тогава загубата ще бъде по-ниска. На практика оптимизираме алгоритъма в посока колко добре изчислява вероятността за наличието на някакъв клас, категория в рамките на снимката.
Обучението на изкуствените невронни мрежи на практика използва тази функция на загуба и я минимизират, т.е. свеждаме до по-близка стойност, т.е. до стойност по-близко до нулата. Има три типа методи за обучение. Първият вид е обучение с учител. Това е най-често срещания, особено в компютърното зрение. Имате някакви данни, които са предварително маркирани от човек, какво се съдържа в тях и съответно вие обучавате на база тези данни с съответните им класове. Това е обучение с учител. Обучение без учител на практика имате неструктурирани данни, т.е. данни, за които нямате информация какво представляват, с какви категории, с какви обекти има на тях. Не искате да им предадете някакъв смисъл. И на база на някакви характеристики, които извличате от тези данни, примерно това може да бъде цвят на пикселите, на съответните пиксели, това може да са различни сегментирани региони, не е задължително свързани с някакви обекти. И на база тези примитиви, всъщност вие да ги групирате по тези общи признаци до създаването на а, до създаването на някакъв вид група от обекти с подобни признаци. И това са така наречените алгоритми за кластеризиране. И накрая имаме и обучение с утвърждаване. Това е в случая, където алгоритъм се поставя в непозната за него в началото среда с конкретни правила, конкретни действия, които може да извършва, примерно да се движи напред, надясно, наляво, настрани. И съответно всяко действие има съответно или награда, ако се изпълни правилно, или наказание, ако не се изпълни правилно. Най-често това са алгоритми, които се обучават да играят, да могат да играят, примерно, игри като шах, като гол, на които наскоро, вече не толкова наскоро, всъщност Google създадоха такъв алгоритъм, който победи най-добрия играч на гол в света. И на практика нали, при шаха има конкретни правила. Имаш среда, това е шахматната дъска, фигурите като отделни структури и съответно всяка една фигура си има конкретни правила как се движи. И ако, да кажем, опонента ни вземе някои от фигурите, съответно имаме наказание за това, че не сме се справили добре, най-вероятно. И се оптимизира на практика наградата. Колкото по-е успешен алгоритъма в максимизиране на наградата, толкова по-добър е в обучението си. Този тип алгоритми се използват и при обучение на такива алгоритми, които автономно да управляват автомобили. Така, отдясно съм демонстрирал най-често срещания метод за обучение в областта на компютърното зрение. Това е стохастично градиентно спускане, Stochastic Gradient Descent. То на практика представлява итеративен алгоритъм, който подобрява мрежата стъпка по стъпка. Като при всяка една стъпка се смята градиентът, а именно колко и на къде да се промени всеки един параметр или всяко едно тегло на невронната мрежа и се прави съответно малка крачка до минимизиране на разликата между това какво очакваме и това какво нали, всъщност се дава мрежата. И на практика формулата, която се показва тук е вземи някакъв текущ параметър, извади от него, тъй като искаме някакъв вид минимизация, нали, съответно на стойността, градиента, който е изчислен върху функцията на загубата, умножен по някаква стъпка на обучение ета. Нали, тази стъпка на обучение всъщност определя колко големи да бъдат стъпките на спускане. И си представете, че все едно се опитвате да достигнете дъното на хълм с завързани очи, усещате наклона, това е градиента, и правите крачки надолу, като размера на крачката е на практика стъпката на обучение. Точно това прави и стохастичното градиентно спускане като алгоритъм. Разпределението на грешката е друг метод, нали, съответно е начинът, по който всъщност се случва самото обучение на изкуствените невронни мрежи. Първо имаме отляво представен така наречен forward pass, или това е преминаването напред на информация през мрежата, или това е начинът, по който мрежата всъщност се апроксимира върху дадени данни. И на практика това е начинът, по който мрежата работи практически, когато бъде деплойната в някаква клауд среда и практически почва да се използва. Нали, това го бяхме описали по-рано, където се изчисляват съответно активациите на всяко едно ниво до получаване на изходните активации. И нали, съответно изходните активации може да означават конкретна вероятност на стойност или, нали, както казахме, някаква регресия. Така,
При backpropagation или обратното разпределение на грешката имаме, нали, съответно, това се случва по време на стохастично градиентно спускане и това е обратната стъпка, където се изчислява колко е сбъркала мрежата и как да коригираме всеки един от параметрите. Използваме, нали, съответно много опростени методи за изчисляване на обратната грешка и всъщност за пресмятане на по-скоро на градиента спрямо всяко едно тегло, чрез така нареченото по случая верижно правило изчисляване на производната спрямо конкретното тегло до получаване на градиента. И всеки параметр от мрежата се коригира спрямо това колко точно той допринася за грешката. На практика това дава възможност този backpropagation алгоритъм. Изключително хитър и лесен алгоритъм, доста прост алгоритъм за обучение. Така, това, което до сега ви показвах с примерите с филтрите, вертикалните и хоризонталните контури, беше така наречена директна конволюция, където прилагаме някакъв филтър върху входно изображение и получаваме изходно изображение, което е по-малко от входното изображение. В случая входната матрица, ако е 6 по 6, изходната след прилагането на 3 по 3 филтър ще бъде 6 минус 3 плюс 1, а именно 4 по 4. Проблемът при този тип директна конволюция е, че се губи информация по ръба на входното изображение. Както виждате, тази информация тук се губи в изходното изображение и се намаляват размерите. В някои ситуации всъщност това е по-скоро плюс, тъй като намаляването на размерите довежда до по-малко параметри в алгоритъма, съответно го прави по-оптимизиран и по-бърз, нали, и както за обучение, така и за изчисляване в последствие. Как може да предотвратим това намаляване на размера в случай, че не искаме това да се случва? Ами най-просто казано го разширяваме с колони и редове, запълнени с нули. Така наречен добавяме падинг. Виждате, входното изображение е разширено с редове и колони с нулички. На практика тези нулички, нали, при умножение с конкретния филтър изобщо не участват при финалното изчисление и, така да се каже, не променя смисъла на изходното изображение. Все пак, ако искаме да намерим вертикалните контури, пак успешно ще намери вертикалните контури. Така, изходното изображение в случая ще се запазва, просто добавяме 2π към изчисляването на размера на изходното изображение, ако искаме да сметнем колко голямо ще бъде то. Като на практика, на база това, което споделих сега, има два основни вида конволюции, които се срещат в практика. Valid, това е директната конволюция, без разширяване на изображението с падинг, където се получава по-малко изходна матрица. И Same, която е по-често използвана в практиката, чрез разширяване с тези нулички, така че размерът на изход да е същия като този на входа. Размерът на филтрите по принцип по конвенция е нечетно число, но последни години и по принцип спрямо, нали, задачата, която се решава, може да срещнете и филтри, които са с четни числа. Идеята на филтри с нечетен размер е, че имаме една централна част, на практика все едно играе ролята на око, където се фокусира самото изчисление. Докато при четните филтри това се губи като информация, което, нали, в някои ситуации е плюс, в други ситуации по-скоро е минус, тъй като може да създаде артефакти при прилагането на филтъра. Операцията приплъзване, по принцип до сега ви демонстрирах приплъзване на кавички прозореца с една стъпка напред, с един ред настрани и една колона настрани и един ред надолу. Но това е параметър, това е всъщност така наречен хиперпараметър на архитектурата на една невронна мрежа, който може да се конфигурира и съответно да се промени спрямо това какъв изходен размер искаме да направим. Съответно, този пример, който виждате на екрана, е с стъпка на приплъзване 2. И целта ни тук е да намалим размера на изходната матрица. Дълбочина на практика, в практиката, тъй като работим с цветни изображения, а именно изображения с 3 канала на интензитет, червен, зелен и син, в случая ще говорим за прилагане на 3D конволюция, където имаме различни филтри, които се отнасят за всеки един от каналите на входното изображение.
Например, на слайда е показано изображение 7 по 7 по 3, т.е. имаме 3 канала цветно изображение и се прилага 3D филтър 3 по 3 по 3, който, както виждате, се прилага абсолютно аналогично като 2D филтъра. Просто всеки един канал се изчислява със съответния филтър със съответния канал от филтъра и се сумират, нали, резултатите на всеки един от каналите до получаване на една изходна матрица, 2D матрица, 4 по 4 в случая. Когато говорим, нали, за, например, комуникационни невронни мрежи, ние не прилагаме просто един филтър, ние прилагаме множество филтри върху изображението и върху последващи слоеве след първото прилагане на входното изображение. Затова на практика може да се прилагат примерно за вертикални ръбове, за хоризонтални ръбове, за всякакви ръбове и примитиви. И тук е даден пример при прилагането на два филтъра. Получават се две изходни матрици 4 на 4, които нали, се комбинират в една матрица 4 по 4 по 2, т.е. изходна матрица с два канала или съответстващ на броя на филтрите, които са приложени тук. Ако добавим, да кажем, релу функция върху, т.е. активационна функция върху стойността на тази изходна матрица, на практика така сме създали конволюционен слой. Естествено се добавя и, нали, константата B или байасите, които са основно параметри, които се обучават. Отново пак казвам, за да предотвратим това преминаване през, нали, линейно преминаване през 0,0, въпреки че тук е на доста по-различно ниво. И в случая, нали, говорим отново, че ReLU се прилага върху всеки един изходен резултат, т.е. всеки един резултат от прилагането на всеки един филтър. И това е изходната матрица, отново 4 по 4 по 2. Така, ако имаме 10 филтъра с размери 3 по 3 по 3 на едно ниво от една кондиционна невронна мрежа, колко общо параметъра са това? На практика размерът на един филтър, т.е. на един канал от филтъра ще бъде 3 по 3 по... не на един канал от филтъра, ами на един филтър по-скоро, ще бъде 3 по 3 по 3, т.е. 27. За 10 филтъра вече имаме 270 параметра или 270 стойности, които се обучават. И после добавяме, нали, съответно за всеки един филтър стойността на B или на константата B до получаването на общия брой 280 за конкретния слой. Между другото, ако се върна назад, искам само да покажа, нали, конкретно разликата между изкуствената невронна мрежа, чисто като, нали, архитектура и кондиционната невронна мрежа, чисто визуално. Тук работим, както виждате, с матрици. Не конкретно с някакви скалари, нито пък с някакви вектори, а работим с матрици, където се прилага тази операция конволюция чрез приплъзване на нали, този прозорец, съответстващ на дадения филтър, до получаването на изходни матрици и отново нали, на изходна матрица за конкретни слой, което е 4 по 4 по броя на филтрите. Така. И сега нека да направим едно бързо изчисляване на една кондиционна невронна мрежа, а именно да изчислим за всеки един слой каква размерност получаваме. Започваме с 39 на 39 по 3. Прилагаме филтър 3 по 3, нали, съответно по 3. И това са 10 на брой филтъра с стъпка 1. Изходът ще бъде какъв? 39 минус размера на филтъра 3, 36, плюс 1, т.е. 37 по 37 по 10. Нали, съответно, защото имаме 10 филтра. Сега имаме 37 по 37. Прилагаме филтър с размер 5. Стъпката е 2, т.е. значително наполовина на практика ще намалим изходния размер и ще получим 37 минус 5 делено на 2, т.е. 32 делено на 2, 16, плюс 1, 17 по 17 по броя на филтрите, 20. Отново аналогично, 17 минус 5, 12, делим на 2, тъй като стъпката приплъзваме с две стъпки, на практика се получава 6, плюс 1, 7 по 7, колко филтъра прилагаме? 40, значи 7 по 7 по 40. И тъй като вече изходният размер е 7 по 7 по 40 и това е доста малък, не можем да приложим още една конволюция. Най-добре е по-скоро да флатнем нали, тези стойности в рамките на един вектор, който е с общ брой 7 по 7 по 40, а именно 1960.
И тук вече може да приложим примерно някакви напълно свързани слоеве до получаване на изходния резултат на кондиционната невронна мрежа. Тук що на практика видяхте нагледно как се изчисляват, създадохме първо една кондиционна мрежа и как се изчисляват размерите на всеки един от слоевете. Така, в една конволюционна невронна мрежа най-често се срещат три основни слоя. Конволюционен, fully connected, напълно свързан, за който говорихме, и обединяващ пулингов, за който сега ще разкажа. Това са, нали, на практика често срещаното съкръщение при описване на архитектури, било то чрез PyTorch, Deep Learning Framework, който се използва много често в практика, било то чрез TensorFlow или други фреймворкс, нали, за обучение на невронни мрежи. Най-често, нали, това е конвенцията, която най-често ще срещате съкръщенията на съответните слоеве. Така, обединяващия пулингов слой, това на практика може да си го представите като конволюция с някакъв филтър без конкретни параметри на филтъра, т.е. нямаме стойности на филтъра в случая. Тези стойности, това означава, че не изискват обучение и тук по-скоро прилагаме някаква функция. В случая на максимално обединяване прилагаме функцията max, нали, за откриване на максималния елемент от прозореца, в който в момента наблюдаваме. Например, при филтър 2 по 2 на този пулингов слой с стъпка 2, при входно изображение 4 по 4 ще разделим това изображение на практика на 4 квадранта и за всеки един квадрант ще вземем максималната стойност на числата в този квадрант. Например, за този ще бъде 9, за този ще бъде 2, тук имаме 6, а тук имаме 3, както виждате от изходното изображение. На практика максималното обединяване се използва най-често за, например, намаляване на пространствения размер, но освен намаляване на пространствения размер, за избор на най-силните характеристики или активации от дадения слой. В случая най-силната активация е тази с най-висока стойност. И по този начин ние взехме най-високата активация във всеки един от квадрантите на входното изображение. Когато говорим за усреднено обединяване, става дума за взимане на средната стойност на всеки един квадрат. Тук не взимаме най-силните характеристики, а по-скоро искаме да запазим, така да се каже, кавички статистиката или по-скоро долу-горе стойността на всеки един от прозорците, които наблюдаваме, и най-често се използва по-скоро за намаляване на пространствения размер. Има и сумиращ пулингов слой и общо взето, пак да повторя, имаме два хиперпараметъра, размер на филтъра и стъпките. По принцип не се използва разширяване с нули, въпреки че съм срещал такива случаи на архитектури, които прилагат обединяващ слой с падинг, но много често се прилага, най-често се прилага за намаляване на пространствения размер и не се нуждае от обучение. Така, просто прилага някаква функция, примерно в случая max на активациите от някакъв конволюционен слой. Така, и сега преминаваме вече към конкретен пример за реална конволюционна невронна мрежа. Това е LeNet. В случая имаме една невронна мрежа, която е с ходен размер на данните 32 по 32 по 3. И виждате как се прилагат конволюционен слой, конволюция, пулинг, fully connected, завършва с fully connected слоеве до получаването на някакъв вид вероятности за конкретно случая 10 изхода. Тази LeNet мрежа е създадена през 90-те години от Ян Лекън и на практика основната цел е била да се разпознават нарисувани на ръка, т.е. написани на ръка цифри, които са със такъв малък размер от 32 по 32. Тази мрежа, тук може да видите всъщност конкретните размери и общия брой параметри, които се обучават. Искам да забележите две неща. Първо, как пулинговите слоеве нямат никакви параметри, които се обучават. Както казахме, те не се обучават по никакъв начин, те просто прилагат някаква функция върху изходите на конволюционните слоеве. И другото, което е важно да се отбележи тук, е разликата в броя на параметрите между конволюционните слоеве и напълно свързаните слоеве. Но преди да разгледаме по-голям детайл това, нека да ви покажа всъщност какви са, т.е. да визуализираме изходите на всеки един от слоевете и всъщност какви са филтрите в случая на първия конволюционен слой. Виждате как тези филтри показват някаква
нали, идея за конкретни контури, било то вертикални, хоризонтални, под някакъв определен ъгъл, т.е. те изграждат някакъв вид по-базово ниво на анализ на входното изображение. Ето виждаме и изход от първия комуникационен слой. Нали, съответно, цифрата 3, която е написана на ръка като входно изображение, едва ли не се осветява чрез фенерче, така да го кажем чрез тази метафора, от различни ъгли. И така нататък, като навлизаме вече навътре в мрежата, се взимат все а, нали, характеристики от по-високо ниво до на практика правене на финалното предположение, всъщност, че това става дума за изображение на цифра 3. Така, да се върнем обратно на броя параметри. Виждате как поликарентите слоевете са с над 100 пъти повече параметра за обучение. Това е поради самото естество на слоевете. Както казах, там всеки един неврон е свързан с всеки друг в рамките на нивата. Тоест имаме много повече връзки и съответно много повече тегла, за разлика от комуникационните слоеве. И тук идват и вече предимствата на комуникационната невронна мрежа спрямо обикновената изкуствена, напълно свързаната невронна мрежа. И те са най-често, нали, говорим в контекста на анализа на изображения. Първото и така явно предимство е, че се споделят параметрите. Какво означава това? Един и същи филтър се прилага на различни места в изображенията чрез този подход на sliding window, чрез този подход на слайдване на този прозорец. И това означава, че вместо да има отделен набор от тегла за всяка една позиция в изображението, всички позиции споделят едни и същи параметри. Това довежда до тази по-малка бройка параметри при комуникационните слоеве, което довежда до малко памет по време на обучението и съответно по-бързо и по-лесно обучение. Освен това, имаме така наречено разреждане на връзките или всеки изходен пиксел зависи само от малка част от хода, така наречено локално поле. Това също намалява броя на параметрите. Тук е демонстрирано локалното, нали, поле. Това също намалява броя на параметрите в сравнение с напълно свързаните мрежи. И накрая, нали, заради всичките тези плюсове, те са много по-лесни за обучение и не само защото имат по-малко параметри, но и по-трудно се преспециализират, така наречен оверфитинг при комуникационните невронни мрежи, особено в контекст на разпознаване на изображение, се случва много по-трудно, отколкото ако директно прилагаме една напълно свързана мрежа за анализа на изображенията. И дават възможност за така наречен translation invariance или да може да се разпознае един обект от различни ъгли по един и същи начин. Кратка история на концертни невронни мрежи. Всъщност на практика концепцията съществува от мисля, че 60-те или 70-те години, като през 80-те са били отхвърлени поради липсата на хардуер и данните, въпреки че са предоставили първоначални доста впечатляващи резултати. През 90-те години, както ви показах, е била създадена тази мрежа LeNet, която отново, така да се каже, създава или нали, отново пламва страстта в посока конфолюционни невронни мрежи, но отново е отхвърлена теорията или отново отхвърлена на тяхното практично приложение, точно отново поради причината, че тогава не е имал адекватен хардуер, нито пък адекватен достъп до изображение. Все пак нали, да припомня, че през 90-те години е в зората на интернета и тепърва се е започнало генерирането на дигитални данни. Реално погледнато, можем да отбележим, че истинската поява на концентрационните невронни мрежи се случва през 2012 година чрез AlexNet алгоритъма, AlexNet архитектурата, за която ще разкажа. Допреди това и в Имага, и по принцип в практиката се използваха по-класически методи, като например методи за кластеризиране, методи за извличане на контури чрез тези филтри, които ви демонстрирах, писането на ръка на филтри и много нали, така да се каже, tailored made, т.е. типични за домейна, типични за приложението и целите на задачата, алгоритми, които да решават нали, съответната задача, която имаме. AlexNet на практика прави една революция, доста голяма революция не само в областта на компютърното зрение, но генерално в областта на изкуствения интелект, като създава първата
конволюционна невронна мрежа, която да работи с по-голям размер на данните и което да е на практика на първо място на едно състезание, което се казва ImageNet, което се провежда всяка година и тества различни алгоритми с това колко добре са в класифицирането на над милион, т.е. по-скоро в класифицирането на над 1000 категории. И AlexNet всъщност мисля, че повежда резултатите през 2012 година с близо 10%, ако не се лъжа, ако не и повече. М, И те на практика създават значителен бум и революция в посока на това, че реално комуникационните невронни мрежи вече може да се прилагат на практика. Съответно, доста други групи от учени започват да развиват този тип алгоритми. После се появяват така наречените остатъчни блокове, което позволява да се създадат много по-големи мрежи като ResNet. Ще разкажа и за тях. И до ден днешен, където вече по-скоро ги имаме като даденост, когато нали, всеки един от нас, независимо дали има опит в областта или няма опит в областта, може точно с два реда код и дори без код да създаде един алгоритъм за разпознаване на някакъв вид информация от изображения. Тоест, до такава степен напреднала областта, че вече е така наречено commodity, т.е. е нещо нормално и широко разпространено. Основните принципи при създаването на нова архитектура, особено тогава, когато беше в зората на комуникационните невронни мрежи, бих казал, нали, след появата на AlexNet и в опита ни, практически опит в рамките на Имага, беше да как можеш да комбинираш основните елементи, конволюционен пулингов и fully connected слой, така че да можеш да създадеш мрежа, която да решава най-добре дадената задача. И колкото по-дълбока става мрежа, т.е. колкото повече слоеве или комбинация от тези слоеве добавяш, толкова на теория по-робъстна и представителна става мрежата спрямо съответните данни, с които обучаваш. Да разгледаме сега няколко от класическите архитектури, както казах за LINET, AlexNet, VisionNet. Искам да видите ето тази колона с топ 5 грешка на ImageNet състезанието. Виждате как от AlexNet, който започва с 15% грешка в топ 5, което тогава беше изключително впечатляващо, достигаме до ResNet с 152 слоя, който поставя рекорд с 3.6%. Сега в момента тези стойности са в порядъка на някаква статистическа грешка под 1% в някои ситуации, в други ситуации нали, над това нали, вече не се гледа толкова като бенчмарк този конкретен дейтасет. Така, AlexNet, както казах, нали, ако приемем, че Ленет е по-скоро като някаква основа, AlexNet се базира върху нея и я надгражда, като увеличава значително размера на слоевете и на входното изображение, което позволява да се извлекат много по-детални характеристики от изображението и да се правят по-сложни анализи, съответно да се работи с сложни дейтасетове като ImageNet. На практика те това го постигат чрез създаване на фреймворк, на практика първият Deep Learning фреймворк, който да се обучава на графични ускорители на NVIDIA чрез CUDA езика за програмиране. И всъщност постигат, както ви разказах, доста добър успех при разпознаването на ImageNet. Това е визуализиране на съответните филтри в различни слоеве на AlexNet. Виждате как започваме от началния слой, където по-скоро разглежда по-базови филтри за конкретни контури или примитиви. И колкото по-навътре навлизаме в дълбочина, толкова как се казва, се отнася към все по-глобални характеристики на оригиналното изображение. Тоест самите филтри се отнасят към все по-глобални характеристики. След което имаме VisionNet, на практика отново надгражда AlexNet, като прилага доста прост метод за изграждане на архитектурата. Може да видите как размерността след всеки един комбинационен слой се намалява наполовина, а броят на филтрите след всеки комбинационен слой се удвоява. Този прост, но доста ефективен метод на изграждане на архитектура всъщност
създава значителни резултати и до ден днешен се прилага, включително и аз го прилагам при изграждането на къстъм решения и къстъм архитектури, тъй като работи наистина успешно. Това довежда обаче до доста на брой параметри, които от една страна дават възможността да се обучи мрежата да разпознава по-детални характеристики от оригиналното изображение. От друга страна прави самата мрежа доста по-тежка за прилагане на практика. И още едно време имаше нали, тази стъпка, в която окей, може да приложиш VGGNet, но дали това е най-добрият метод от гледна точка на бързина, т.е. от гледна точка на скорост, който клиентът очаква, макар да е по-точна, дали скоростта, която нали, на практика се увеличава времето за обработка поради по-големия размер на кондиционните слоеве, дали това е добър баланс и добър компромис. На практика VGNet и до ден днешен се прилага като доста точна мрежа за извличане на много детални характеристики. След което Google DeepMind създават Google Net. На практика тяхната идея е да вкарат на всеки един комуникационен слой няколко филтъра с няколко размерности и да ги прилагат паралелно. Включително един Max Pooling слой в рамките на една и съща операция. И това е идеята им. Прилагат едно по едно филтър, 3 по 3, 5 по 5 и Max Pooling наведнъж, паралелно. Това обаче довежда до много наброй операции, над 120 милиона операции от един комуникационен слой до друг комуникационен слой, което всъщност прави мрежата изключително тежка за обучение и дори невъзможно за обучение с тогавашните хардуерни ресурси. При което те решават да добавят така наречено стесняване или една комуникационна стъпка с едно по едно филтър, като просто намаляват броят на филтрите с идеята да стеснят броя на размерността на изходния слой и съответно да намалят броя на операциите. Това довежда до почти 10 пъти по-малко на брой операции и съответно много оптимална и лека за използване на мрежа. Ето това е финалната архитектура. На практика това е модула от архитектурата, където се прилага няколко пъти подред в рамките на общата архитектура. И всъщност конкретно в Imaga ние използвахме мрежа, която беше базирана на GoogleNet до преди 4 години и мога да заявя, че тя е една от най-добрите мрежи, една от най-лесно за използваните и за обучение архитектури и най-добрите от гледна точка на създаване на представителни характеристики мрежи, поне до преди 4-5 години. Обаче, нали, теорията е, че колкото повече слоеве добавиш, толкова по-добре ще стане, по-представителни ще станат характеристики, толкова по-прецизна ще стане самата мрежа. Реалността обаче е, че това далеч не е така, тъй като колкото повече слоеве добавяш, толкова по-бързо изчезва градиента и клони много по-бързо към нулата. Съответно, в един момент мрежата спира да се обучава и дори почва да се влошава. Това на практика го видяхме и ние, когато решихме да модифицираме Google Net или мисля, че беше VGNet, като добавихме вместо 16 слоя при VGNet, добавихме 32 слоя. Много добре беше, нали, в началото как тръгна да се обучава, но в един момент спря да се обучава и дори почна да се влошава. И тогава идва така наречен остатъчен блок като идея. Всъщност, защо просто не се добави изхода на текущия слой в рамките на изчислението на два слоя напред? Тоест, ето OL да се добави ето тук при изчисляването на OL плюс 2. Това е така наречен шорткът или скип връзка и се използва масово, включително във всичките модерни алгоритми, тъй като позволява да се намали проблема с изчезването на градиента по време на обучение и да се създаде една архитектура, която е много по-дълбока, т.е. с много повече слоеве. Ето един пример на практика с ResNet. ResNet се появиха първоначално с 34 слоя, после с 50 слоя, после с 100, после с 156, дори мисля, че имаше разработки от типа на 1000 слоя, ако не се лъжа. И това даде един тласък на създаването на все по-сложни модели, все по-точни модели и всъщност създаването на много по-добре извличащи алгоритми.
ResNet, между другото, се използва и до ден днешен като концепция в различни нови алгоритми. Както виждате на екрана, това са на практика резултатите върху ImageNet топ 1 точността върху ImageNet с различни алгоритми. Ако ResNet 152 е представен през 2016 година, може да видите как подобрението, първо, че броят на архитектурите рязко се повишава с напредването на времето и освен това подобрението върху ImageNet се повишава до степен, в която вече, както казах, е в рамките на статистическа грешка измежду моделите. Днешно време вече говорим за алгоритми, които са комбинация от Large Language модели и Vision алгоритми, така наречените Vision Language модели, които позволяват много по-детайлно, всъщност много по-детайлен анализ върху това, върху снимката и върху това какво се съдържа на нея. И дори позволява възможност да се говори, така да се каже, с снимката, да се пита нали, какво точно е на снимката, къде се намира диск какво е на снимката и да се даде конкретен резултат. Има много и най-различни архитектури. Все още няма перфектната архитектура, макар да се появяват такива опити за така наречени foundational модели. Все още се прилагат определени архитектури за определени задачи. Например, YOLO в момента е най-популярният алгоритъм за разпознаване на обекти, т.е. да се даде локализация къде точно се намира обекта на дадена снимка. UNet пък е доста популярен алгоритъм за сегментиране на обекти в рамките на снимката. От гледна точка на бързи класификации има много разновидности на ResNet, като ResNext, EfficientNet и много други. За мултимодалност, конкретно съм дал пример за един от първите така по-адекватни, да го кажем, мултимодални алгоритми Clip, за който ще го представя накратко в следващия слайд. Но има и много други нови, като Siglip, например, като един от по-последните, по-развитите алгоритми за мултимодалност. И точно тези алгоритми като Clip, Siglip може да се използват като така наречени foundational, т.е. имате конкретна идея за приложение в даден домен, правите или конкретен fine-tune, или надграждане на алгоритъм, или просто използвате характеристиките, които този алгоритъм извлича върху дадената снимка и използвате друг тип алгоритъм за анализа на тези характеристики до създаването на съответната система каскада от алгоритми и постигането на целта на задачата. Мултимодалност, клип е представен в момента на слайда. На практика дава се възможност да се свържат image encoder, в случая някаква комуникационна невронна мрежа, и текстови енкодер, някакъв language модел, с идеята да могат, първо, че те се обучават едновременно, паралелно в рамките на процеса на обучение и всяка една снимка е маркирана с конкретно описание какво се съдържа на снимката. И да, се дава възможност на практика да се сравнява текст с снимка, както е представено на конкретния слайд. Примерно имаме три различни разновидности на описание на снимката. Снимка на птица, изображение на птица и снимка на птица, която седи до хранилка за птици. И това преминава през текстови енкодър, снимката преминава през image енкодъра на клип. И после се сравняват съответно характеристики, които се извличат от текстови и image енкодера чрез например, някакъв вид cosine similarity или евклидово разстояние до получаването на стойност, която отбелязва в конкретния случай някакъв вид подобност между това, което, нали, между текста и изображението. И в случай текста, който е най-близък до тази снимка, е на птица, която седи до хранилка, тъй като на практика е най-описателен. Този тип алгоритми, пак да повторя, дават възможност да се правите още по-напреднал анализ върху снимките, примерно да се пита какво има на снимката и да се каже, нали, че това е снимка на птица, която седи до хранилка, или пък да се пита, или да се каже, маркирай ми птицата на снимката и то да огради съответна снимка, т.е. може да използва локализиране на обекти, за сегментиране на обекти може да се използва. Има изключително много приложения. Освен това, клип позволява, нали, като foundation модел, дава възможност да без никакво обучение върху нов дейтасет да се справи изключително успешно. Така наречен Zero Shot application. Конкретният пример, който е на слайда, имаме ResNet 101, който е обучен върху ImageNet и как той се справя върху различни дейтасетове, които са му дадени. Нали, съответно, върху ImageNet се справя най-добре, почти наравно, даже изцяло наравно с клип,
който не е обучен върху ImageNet, ами върху много други изображения и съответната им корелация с конкретно текстово описание. Но ако нали, гледаме конкретно за ResNet, който е обучен върху ImageNet, колкото повече се отдалечаваме от дистрибуцията на данните, с които е обучен даден алгоритъм, толкова повече се влошава резултат. Ето, например, тук имаме по-абстрактни изображения, които са свързани с обекти от ImageNet, но са доста по-абстрактно показани. Например, банан, който е разрязан, или банан за друг обект. Тук виждаме как ResNet всъщност спира да работи успешно. За сметка на това, Clip е успешен независимо от дейтасета. Виждате, че сравнително високи резултати дава независимо от дейтасета. Сега най-новите foundation модели, като SIGLIP, например, се справят още по-добре. Мисля, че тези конкретни резултати в тези дейтасета клоняха по-скоро към 90% точност и то без, отново пак казвам, без да е този конкретен алгоритъм, без да е запознат с тези дейтасетове. Всички тези алгоритми доведоха до много и най-разнообразни приложения на компютърното зрение в различни за различни области от практиката. Виждате как от 2015 стартира от много малък пазар до момента на 2022, където пазарът е изключително голям и се прилага от нали, това да се използват за ранна диагностика на изображение, до автономно шофиране, до сигурност, ритейл, agriculture, примерно може да се анализират дали сателитни снимки на полета са дали примерно тези полета са правилно напоени, дали има, да кажем, плевели на тези полета, дали има някакви пестициди, които са напръскани върху тези полета и много други нали, различни приложения. Ето няколко примера, които ще дам. Този е на практика нали, в транспорта, а именно това е какво вижда една автономна кола, какъв тип данни анализира. Виждате колко много неща се извличат от снимката, докато колата шофира и всичко това е да може да се позволи колата да шофира изцяло автономно. Т.е. трябва да се анализират, като да почнем от осевите линии, нали, границите на пътя, другите автомобили, пешеходци дали има, знаци, светофари, каква е настилката. Виждате ето тук, че имаме категория за мокър път, нали, каква е настилката съответно да се разбере нали, колко бавно или колко внимателно трябва да се шофира, дали да се пуснат, нали, тъмно ли е навън, трябва ли да се пуснат светлините и така нататък. Нали. Това дава възможност за много и най-разнообразни анализи. Това не е просто един алгоритъм, тук говорим за десетки алгоритъм, които работят едновременно, паралелно с цел извличането на нали, различни характеристики от изображението и на база комбинацията от тези характеристики да се вземе конкретно решение как да се насочи автомобил, дали да се завие наляво, дали когато види знак стоп да спре и така нататък. В медицината е широко разпространен изкуствен интелект, особено в последните години. Това е демонстрация на нашия метод, в който разработваме в Kelvin. Както казах, може да се използва за ранна диагностика на различни заболявания. Ако говорим за анализ на рентгенови снимки, може да позволи да се открият тежки, редки заболявания, нещо, което примерно човешкото око не е свикнало, т.е. заболяване, с които човешкото око не е съвсем свикнало и може да се получи някаква човешка грешка. Например, в Англия са направили проучване, че алгоритмите, които се прилагат в областта на радиологията, са с 2-3% по-точни от човека, от специалиста. И това е пример с приложение на изкуствен интелект в сигурността. Конкретно това е моя разработка от дисертационен труд, моята докторантура. Може да видите отляво оригиналното видео, където е видео заснето от камера за сигурност на някаква зала с продължителност 3710 секунди. И изходното видео, целта на този алгоритъм е да направи един кратък обзор, където да постави всичките движещи се обекти и всичките да анализира какво се е случило през деня, за да може да се даде възможност за по-лесен и по-бърз анализ от човек. Например, така, не само, че може да се, прилагайки този алгоритъм, не само, че може да се открие конкретен човек, примерно дете, което се е загубило или човек, който е обявен за изгубен, но и може да се предотврати потенциална терористична атака.
И за бъдеще, на практика, виждаме, че посоката на развитие на областта е по-скоро в това да се представят все повече и повече мултимодални алгоритми, а именно алгоритми, които да комбинират различни модалности, било то изображение, текст, но и аудио и други данни от други сензори, с идеята да се правят по-точни сведения за конкретната обстановка, конкретната среда. Освен това ще са налични все повече така наречени foundational модели, върху които вашите разработки може да стъпят и много по-лесно и по-бързо да създадете конкретен алгоритъм, който да решава някаква задача в вашата област. И разбира се, достъпът до все повече данни, по-бърз хардвер продължава да бъде предизвикателство, така да се каже, и ден днешен, с навлизането на все повече регулации, всъщност достъп от данни по-скоро се ограничава, особено такива по-чувствителни данни, като например данни на биометрични данни, данни на лица, нали, лични данни на хора, медицински данни и така нататък. А пък хардуера става се по-скъп, както знаете, и ако искате примерно да обучите foundational модел, текущо с хардуер, който е наличен, нали, чисто комерциално или в клауда, по-скоро или ще бъде много скъпо, или по-скоро ще е невъзможна задача. И от гледна точка на хардуера, в Imaga закупихме миналата година всъщност мини суперкомпютър, където е с 4 от най-добрите видеокарти на NVIDIA H100. Суперкомпютър е, нали, силно казано, по-скоро е компютър, който дава много висока производителност на изчисляване на всякакви сложни алгоритми. Конкретно в този случай ние го използваме за обучение на foundational модели от нулата, с идеята да ги създадем в конкретни посоки, които нашите клиенти искат. Благодаря за вниманието. Отново ви показвам всъщност QR код с достъп до платформата, където може да се зададете вашите въпроси. И в следващите, нали, 15 минути ще обърна внимание на практика на въпросите. Ще дам малко време да се натрупат въпроси и което ще премина към тях. Така, сега само да премина към OBS и съответно да отворя екрана с въпроси. Текущо имаме един въпрос. Така бих искал да попитам, има ли специфични адаптации, които трябва да се направят при прилагане на класически алгоритми за сегментация или оптичен поток, когато работим не с RGB, а с 3D дълбочинни изображения от TOF сензор? Има ли добри практики или статии, които бихте препоръчали за това? А, така, само да помисля, нали, как точно да отговоря. Конкретно, не съм супер запознат с TOF изображението, но знам, че те често съдържат шум или някакви артефакти по ръбовете. Съответно, трябва да се приложат някакъв вид филтри, които да намалят този шум, примерно някакви билатерални филтри или медиан филтри. И да, със сигурност трябва да се направят специфични адаптации, когато преминем от RGB към 3D, най-малко с увеличаването на броя на размерността на всеки на условията и на броя на каналите. А, Една друга нормализация, просто така се сещам за конкретни методи, където съм виждал в практиката, е, че понеже са, така да се каже, трябва да се мащабират или т.е. да се нормализират съответните стойности, идващи от сензора, например, да се нормализират в рамките на някаква дълбочина, т.е. да не се даде неограничена дълбочина, ами да се нормализират и клипнат по-скоро в рамките на някакъв вид обозрима дълбочина, преди да се подадат към съответния алгоритъм, за да може да се анализира най-адекватно по-малък регион. И, нали, под класически алгоритми, ако имат предвид като алгоритми като Кани и Собел, трябва да се пренастрои чувствителността, тъй като те
нали, трябва да се определи точно какъв е най-добрият прак за определяне всъщност на скани и собел контурите. И при този тип данни най-вероятно ще трябва да се направи някакъв вид експериментация. И има много разработки, свързани с анализ на 3D данни чрез комуникационни невронни мрежи, така наречени Depth Aware Convolutional Neural Networks, и съм сигурен, че ако потърсите в scholar.google.com, ще може да откриете още и други такива разработки, включително мисля, че чрез Vision Transformers има, ако не се лъжа, модификация на Vision Transformers точно за 3D данни. И от гледна точка на 3D дейта сетове, мисля, че Kitty дейта сета беше един такъв. Аз това казвам, нямам много опит с този тип данни. Конкретно за 3D данни съм работил в посока генерирането на такива чрез Generative Adversarial Networks, чрез GAN, и по-конкретно, примерно, за генерирането на импланти в сканирани зъбни челюсти. Да, надявам се, че отговорих, макар и може би да не влязох в много голяма конкретика, поне се надявам че отговорих на една част от този въпрос. Ако имате последващи въпроси, може да ме питате и по време нали, всъщност и в LinkedIn, и на мой имейл. А други въпроси имаме ли? Давам ви още една-две минутки да си помислите. Всъщност областта за мен лично е, може би, най-интересната област на прилагане на някакъв вид алгоритми в областта на изкуствен, нали, някакъв вид алгоритми от областта на изкуствен интелект, тъй като тук говорим за визуални данни, за нещо, което виждаме, за нещо, което и резултата всъщност може да го визуализираме, и и като цяло и като цяло начин на приложение на този тип алгоритми също е много интересен. Например, чрез такъв тип алгоритм, както видяхте, може да се направи един автомобил или един робот да може сам а, да се направлява, т.е. да се навигира в рамките на една среда. Така че има много интересни приложения на тези алгоритми и препоръчвам, дори да не искате да се занимавате професионално с компютърното зрение, ви препоръчвам все пак да се запознаете с тях. Най-малко ще са ви от полза при прилагането на по-модерните алгоритми, като, нали, Vision Language моделите, или дори нали, конкретно Large Language моделите, които са за генериране на изображения. Така, имам още въпроси по темата, понеже е свързано с моята докторантура, и ще ви пиша в имейла, който ми дадохте за контакт. Благодаря. А, В такъв случай аз съм на линия. Имейлът ми е georgi.kostadinov@imaga.com. В LinkedIn може да ме намерите отново с името Georgi.Kostadinov. Може да ми пишете, не се притеснявайте. Ще се радвам да отговоря и да помогна а, за каквото и да е. Може дори да не е свързано с компютърното зрение. Опита ми не се разпростира и не е само в компютърното зрение. Мога да помогна и в други области на прилагане на алгоритми в областта на изкуствен интелект. Ами добре, благодаря ви много за вниманието. Няма да ви отделям повече от времето днес, и така. За мен беше удоволствие.